Дай, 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 дай. Ай, окей, дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 дай, дай, дай. Дай, дай, браво, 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 браво. Ай, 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 ай. Трябва да го таковаш. Да го ръчнем малко да такова. Айде, дай, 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 дай. Дръж го, дръж го, дръж, дръж, дръж. Ай, ай, дръж, дръж, дръж. Дръж, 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 дръж. Дръж, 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 дръж. Дръж, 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 дръж. Ай, дай, дай, дай. Ай, ай, ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Дай, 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 дай. Ай, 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 ай. Ай, ай, ай. Ай, дай, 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 дай. Ай, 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 ай. Браво, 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 браво. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Ще трака с зъби, да. И прасенце. Дай, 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 дай. Ай, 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 ай. Ай, ай, ай. Айде. Ай, дай, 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 дай. Ай, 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 ай. Дай, дай, дай. Ай, ай. Ай, ай. Ай, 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 ай. Дай, дай, браво, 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 браво. Дай го, дай го, дай го, дай го, дай го. Дай го, дай го, дай го, дай го. Браво, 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 браво. Браво, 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 браво. Браво, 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 браво. Браво, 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 браво. Дай, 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 дай. Дай го, дай го, дай го, дай го, дай го. Дръж го, дръж, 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 дръж. Дръж го, дръж го, дръж го. Браво на кучето. Браво, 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 браво. Браво на кучето. Браво, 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 браво. Ай, дай, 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 дай. Браво, браво. Ай, дай, дай, дай. Ай, дай, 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 дай. Айде, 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 кя. Няма някаква по-голяма тояга да има да го ръчнем. Такова. Айде, кя. Давай, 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 давай. Я го сръчки малко. Дай, дай, дай. Дай, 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 дай. Айде, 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 кя. Дай, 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 дай. Айде, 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 айде. Айде, айде, айде. Давай, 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 давай. Сега не е живо да е тази гадина. Давай, кя. Давай, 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 давай. Дръж го, дръж го, дръж го, дръж го, дръж го. Дръж го, дръж го, дръж го, дръж го, дръж го. Айде. Браво, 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 браво. Дай, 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 дай. Браво. Браво, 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 браво. Браво, дай, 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 дай. Ай, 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 браво, браво, браво. О, за първ път се среща така с такова. Браво, браво, браво. Браво, браво, браво. Браво, дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Браво, браво на кучето. Браво, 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 браво. Браво, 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 браво. Браво, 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 браво. Браво. Браво, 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 браво. Браво, браво. Браво, браво,